Никой от тези, които сме се събрали тук и искаме да защитим правото на съществуване на паметника 1300 години в България, не се е обявил против каузата, която имат инициативния комитет, Столична община за възстановяване на мемориала. Но не мога да проумея защо трябва да се противопоставят два паметника, които са несъпоставими. Така както не може да бъде съпоставено, например, Светото Евангелие на който и да е класически роман. Война и мир или престъпление и наказание. Защото в него има художествено творчество. Така. Тук, въпреки че съм председател на Съюза на художниците, аз ще изразя свое лично мнение, тъй като това решение на Столичния общински съвет, както и въобще темата, явно разделя нас всички, независимо от коя прослойка на обществото сме. А това не е добре, в никакъв случай. И за това аз ще говоря лично от своя име, не, че в Съюза на художниците няма много голяма част поддръжници на идеята, че паметника трябва да се съхрани. Разбира се, има и такива, които смятат, че неговото място не е там. Те имат право на това мнение. Аз ги ценя като колеги и уважавам всяко едно различно от моето мнение. И не мога и да си позволя лукса да говоря от името на всички свои съкварталци, например, така както вчера в едно интервю уважаваният от мен професор Неделчев заяви, че се явява от името на всички живеещи в квартала, които са принудени да гледат паметник. И изразяват тяхното мнение. Аз съм сигурен, че то не е едно и също. Когато едни хора поставят под въпрос избора на други хора, то много е важно да се дават алтернативи. Защото в случая с паметника 1300 години, освен въпроса дали ни харесва или не, и дали да се премахне или не, би било честно да има и много различни детайли, като това защо и какво не ни харесва, защо точно да го премахнем, какво ще стане ако остане, какво може да направим с него, за да остане и да бъде приемлив и така нататък и така нататък. Приех да участвам в този дебат, не за да без да се съмнявам, както вече го изразих, в неговия смисъл. Защото ако всичко е предрешено, имаме ли някаква крачка да върнем назад нещата? Търсиме ли консенсус или поляризираме в този спор до крайност своите позиции, защото до кога? Ние може да вадиме и нови аргументи, да вадиме още факти от историята назад в подкрепа на едната или на другата кауза. И в един момент смисъла ми се губи, защото този дебат би имал смисъл тогава, когато се води от експерти в дадената област. Защото тук, освен политическия момент, има един момент, който е свързан с градоустройство, архитектура, проблеми на изкуството и така нататък. Освен това, дебата има смисъл да се води, когато е на територията на принципала, който е отговорен за изпълнението на това решение. И тогава, когато в този дебат участват експерти от страните, които са отговорни, които регламентирано могат да вземат някакво решение, което да бъде след това уважено това решение, и страни, които могат да носят отговорност по изпълнението на това решение. Аз мисля, че все още имаме шанс да се опитаме да предотвратим една грешка, преди да е станало късно. Верно, че много време е изгубено и според някои хора шанса този паметник, за който се застъпвам аз, да бъде реставриран по най-лесния начин, е изгубено това време, но си мисля, че и днес не е късно, все пак. Той все още стои стабилно на своето място и все още има хора, които ценят неговите качества. Лично аз гледам на паметниците преди всичко като на произведения на изкуството. Естествено, че и не всеки паметник е такова. А всяка творба на изкуството
е и памет, както за нейния творец, така за едно творчество и паралелно с това за една епоха, за цяла една епоха. Категориите красиво и грозно, харесвам, не харесвам, не са решаващи за естетическата и пластическата стойност на една творба. При изобразителното изкуство творбата като форма в своята абстрактна същност съществува извън смисъла и съдържанието и извън контекста на времето на създаването им. Времето също е относително понятие. Добре, чета, защото уважавайте говорещия, притеснявам се и за това използвам текста, който съм подготвил, хем и да пестя време. Продължете, моля ви, имайте предвид, че разполагате с още една минута. Произведенията на изкуството имат свой собствен живот и натрупват своя биография след като са се появили, но във времето остават като чиста стойност именно чрез своята форма. Цялата информация около тяхното създаване, повод, начин на създаване, оцеляването им във времето ги прави още по-интересни. Един от основните проблеми на нашето съвремие е в това, че глобалната ни информираност и информацията за нещата въобще ни отдалечава от тяхната истинска същност. А тяхната форма съществува извън съдържанието им. Формата на една творба като идея. Паметникът 1300 години България за мен е едно произведение на изкуството, което трябва да се съхрани в своята максимална цялост. Не само детайли от него. Още повече, че това произведение има своя жив автор, който за мен е един от най-големите ни скулптори от 70-те и 80-те години до сега. Редом, разбира се, с имената на още десетки. През края на 70-те и началото на 80-те години се създадоха произведения на монументалната скулптура, каквито в близките десетилетия едва ли биха могли да бъдат създадени. Нямам желание да ви прекъсвам, просто искам да уточните, като казвате да бъде съхранен в максимално възможност. Нека да довърша. В контекста на цялото ми изказване става ясно и това. Затова си мисля, че изключително важно е днес да дадем шанс на тези творби, които са малко и са единствени по рода си, да оцелеят във времето, за да може и да надживеят конюнктурата на времето, в което са създадени. Така както са надживели своето време и архаичната скулптура, ренесансовата живопис, бароковата архитектура и така нататък. Излишно е да давам примери с Тайната вечеря, например, с технологичните недоразумения по време на нейното създаване, разочарованието на тези, които са поръчали тази стенопис и това, че тя е можела да изчезне много скоро след нейното създаване. Но все пак тя е оцеляла благодарение на нечий разум и днес знаете, че за да се види, трябва да се запишете месеци преди това, за да може да видите това произведение на изкуството, което, слава Богу, е оцеляло. Примерите са много. По същество, специално за паметник. Ако една картина може да се мести от един интериор в друг, тя се мести съобразно средата, в която застава и съобразно съжителството на заобикалящите я творби. Ако една градинска пластика или бюст паметник могат да се преместят от една тревна площ в друга, то пак става сравнително лесно, но в синхрон с заобикаляща среда и в синхрон с другите произведения на изкуството. Когато става въпрос за една монументална творба в такъв мащаб, проектирана и сътворена в един архитектурен синтез с цял един огромен площад, с една сграда от калибъра на Двореца на културата, когато това цялостно архитектурно решение е вместено в друга по-голяма градска част, то тогава една такава творба, част от това цяло, няма как да бъде преместена практически някъде на друго място. Защото ще бъде унищожена нейната автентичност.
Практически в конкретния случай това означава тя да бъде развита механично. Това е вярно. Ами и преждеговорившия също прекрачи времето си, така че моля поне в същия диапазон да ме оставите да се доизкажа. Една творба е автентична в своята цялост. Така или иначе тя има своя автор. Тя има и собственик, а в България има и закони. И независимо дали са съвършени законите или не, те трябва да се спазват от всеки. Независимо от положение, ранг, или колективно или индивидуално.